Милен е управител в семейна фирма за доставки. Грижи се за автопарка, поддържа връзка с клиентите, разпределя маршрутите и всичко върви по вода. Една сутрин, докато си пие кафе, получава странно обаждане от свой клиент. Господин Георгиев, вашия бус на колата ми пред блока избяга. Имам свидетели. Милен се вцепенява. Шофьорът твърди, че не е излизал от базата предния ден. Шефа на Милен е бесен. Заплашва го, че ще го уволни и че ще се сипе кариерата му в бранша. Паниката превзема Милен, докато не се сеща. Във всеки служебен автомобил има активирана услугата Камкар от GPS България. Интелигентна система с видеонаблюдение, която записва всяка секунда на пътя. Влиза в системата, превърта назад и вижда всичко. Бусът действително е излизал късно вечерта, но не и със служебния шофьор. На записа ясно се вижда. Това е синът на шефа, който е взел ключовете тайно и е катастрофирал. Милен изпраща записа и шефа му онемява. Извинява се и бързо затваря темата. Милен спасява работата си, че даже и го повишават. Виж повече за услугата Камкар в линка в биото и ни последвай за още интересни истории.